Здравейте и добре дошли в новия подкаст от Първи дубъл. Аз съм Михайла Михайлова и с поредица от актьори, артисти, ценители на красотата и любители на изкуството ще ви запозная с изобилието на таланти и творци в България. Ще си говорим за жертвите и лишенията по пътя, ще си говорим за трудностите и предизвикателствата, за това колко сила, воля и постоянство трябва, за да се справи един човек към пътя за успеха и всъщност какво за всеки един от тях е успех. И най-важното от което е заслужава ли си. Ще обсъждаме теми, които вълнуват всеки един от вас и ще се докоснем до истинността на известността. Театъра присъства в живота на всеки един от нас, но истината всъщност се крие зад кулисите. Тук ще вдигнем завесите, ще си говорим открито, без маски, без роли, без втори дубъл. Моята мисия е да потикна хората да погледнат отвъд рамките, да видят кой стои зад кадър, да усетят актьора като личност, а не само в роля, да оценят изкуството във всичките му форми и да не използват театъра само като развлечение, а по-скоро като уважение към себе си и към всичко, което стои зад крайния резултат. Искам да поканя много стойностни гости, от които мога да си взема нещо от тях. Гости, които да ме научат на нещо в начинанието, с което съм се захванала. Искам да поканя хора с богат житейски опит, преминали през много, не само в актьорската игра, но като цяло в живота. Защото човек се учи не докато е жив, а докато иска да се учи. Смятам, че всеки един вече в днешно време гледа подкасти и си е взел много от тях. Сигурна съм, че и в моя можете да си вземете много. И съм абсолютно убедена, че моите гости ще са различни, ще бъдат много разнообразни. Да, хора на изкуството, стилни, непоправими, индивидуалисти, автентични. За мен автентичността е много важна. Винаги съм държала на себе си. Това не трябва да се променя в абсолютно никой. Хора много, но ти си единствен. И искам това да покажа в моите гости. Индивидуалността, автентичността и това, че са единствени. Има ли втори дубъл? Не, в живота няма втори дубъл и всичко е тук и сега. Потопете се в магията на момента и останете с нас в едно вълнуващо приключение в света на звездите. Много съм дървена. Аз не съм такава.